тати ми на 100 клип ще снимам с Кристиан и ще играем дартс. Какво става, печове? Ето, както виждате, това е дартс и ще играем с тестери. Иво е с зелените, аз съм с червените. И какво е време да купим? Айде да започваме. Направо. Кой е първи? Ти. Я! Хо-хо! 2. Пак си е забивка. И се Добре. дръпни, защото снимаш. Я! И ако ме не се играя дартс, аз година. Аз ще... То как на лайните се заби. И сега ще... Дай, господа, сега ще първи. О, 17! Мати. Ау! Пак имам повече. Бягай да им те хичот на бързо. Имам 15 повече. Оу, 15! Отрояване. Ау! Отрояване. Ти имаш 30. О, 30 лева, господа, 30! 30! Внимавай, забори. Куко. Аз съм... Не ме хедшотвай. Я 8. Много близко до десетката. Пак. Чакай, колко е? 5 и 8. И сега хвърля Кристиан. Забравя да кажа, че този клип ще е първи. Отрояване по 1-3. Отрояване. Това е първият епизод. На дарт. Ще има поредица и то 4 серии. Да. 4-5 някъде там, да писа. Абе, ей. Не е отрояване. Шестица без малко да... Аз къде стената стрелям. Майната си. И другия епизод ще играем на обратната му страна, която е ето тази. Абе, искам аз да тази роля. На тази страна ще правим 3 поредици. Но тази само една, защото тази е по-трудна. Да. Има метал. И тия железакът се удари, тая не мога да целиш. Да. Сега Крис да ми... И господа! Знаеш ли как го направих? Дами и господа! Добре, Бам! Ама аз къде че и аз да знам къде сте. О! Точно шестицата! Пак Къде? О! това е... Човек, направо съм процеп! Да, наистина просто. Ето, виж! What? Дай. Ето, Да бягай тук. направо съм процеп! Бам! Бам! В стената бам! Почти. И Значи, накрая къде съм целил? Къде си целил на майната си? Ей тука. Ей тази дупка е била моята. Добре, браво на тебе, аре, стига си губил време. Бам! Аз къде целя стената? Чули? Моля, още два пъти аз си спиш. Оу, там го справя, вижте как се заби много тъпо. Айде, аз съм. И така, Това е след този път, след моите удари, свършваме епизода. Не след твоите, после моите, после пак своите и слушаме. Добре. И шестица. Забравихме да споменем, че не сме играли дартс. От 5 години. Не от 5 години, а от половин година. И сме позабравили. И се отдръпни. Много. О, добре. Са! Отвояване. И къде... Вижте къде точно в сладова, дай го цепнах. И аз съм цепнал, виж. Бас. Аз и тук го ударих и виж. И дай му спя, това ще е всичко това. Абе, аз съм бе. След него. Де. Браво. 16. Браво. Пам! И 16. И Това дами беше и всичко. господа, това беше клипа, да. Надявам се да ви е харесал. Пишете в коментарите. Ако ви Мислите, ако ви хареса, се абонирайте. коментирайте. Ако не ви хареса, се абонирайте.